средносрочната прогноза за времето се излъчва със съдействието на хотел Рила Боровец. Пленителни гледки, спа, кулинарни изкушения и забавления за деца. Всичко за вашата ски ваканция е тук. Хотел Рила Боровец. Сърцето на планината. 8.42 минути. Добро утро, България, където и да си. 24 декември, петък е. В студиото с колегата Райчев посрещаме председателя на Синоптичната комисия, господин Кръжилов. Добро утро. Добро утро на всички и на тези, които толкова рано са станали на 24 декември. Надяваме се това да е последната ледена сутрин от следващия период, поне от няколко дни. Да, идва обичайното предновогодишно затопляне. Пролет през зимата. Горе-долу на места в България ще бъде пролет през зимата, особено на изток, в южните райони. В някои от следващите дни температури над 12-13 градуса заради преноса на по-топли въздушни маси от юг и югозапад над Балканския полуостров, над източните Балкани. И това е основното, което можем да кажем сега, че в следващите няколко дни до самата новогодишна нощ ни чака малко по-топло време, на места даже доста по-топло време, но ни чакат и валежи. Динамично време започва от днес, защото в последните 2-3 дни, виждаш, беше спокойна атмосферата след този онзи леден вятър от последните 3 дни. В последните 48 часа беше почти ясно навсякъде, слънчево, но студено и сутрините бяха наистина ледени с температури до минус 8, минус 9, минус 11 градуса. В планините също беше много студено, падна и много сняг. В планинските ни курорти условията за ски са прекрасни. Даже беше прекалено студено на височина над 2300 метра, минус 15, минус 17 градуса, на Маркоджиците на Боровец, например. Там има над метър сняг и в Боровец долу на ниската част има над 70 см сняг. Въобще прекрасни условия за ски, както в Боровец, така и в Пампорово и в другите зимни курорти. Това скиорите не ги плаши, напротив. Радва ги. Абе, като е прекалено студено, аз съм карал на Маркоджиците ски при минус 17 градуса, трябва да ти кажа, че усещане е доста така, хубаво, интересно, защото не ти се случва често. Когато си облечен под, да, както трябва. И като духа и вятър, да, нали, усещането за температура е под минус 25 градуса. Не, може има специални да яхите в момента с такива материи, че въобще не усещаш нищо. В момента... Това, когато си служил в високопланинската рота ли? Когато съм бил на ски на Боровец. Не знаехме, че си е скиор. И аз не сега разбирам за това. Не е ставало дума за това. Сега за това реагираме така. Е, научихте днес нещо ново. Опитах се така да въображаемо да видя като скиор. Температурата, средната температура в района на София до 24 декември е малко под 1 градус. Средно денонощната температура. Малко под 1 градус, доста по-студено от миналата година, когато разликата е приблизително малко повече от 2 градуса. Т.е. миналия декември е бил по-топъл, да, от този. Но в следващите дни с повишение на температурите, сега вече говорим за дните събота, неделя, понеделник, вторник, сряда, с повишението на температурите, това също ще се промени, особено на изток, северно от планините днес, с усилването на югозападния вятър и динамична атмосфера, защото на централните части на Средиземно море се разполага центрове на ниско налягане над района на Италия. Те ще оказват влияние на времето над страната в следващите няколко дни, именно с преноса на малко по-топли въздушни маси от юг и югозапад и с повишението и на дневните и на нощните температури. В някои от дните, следващите преди Нова година, дори няма да имаме отрицателни температури в района на София, нощни говорим и сутрешни температури, а през деня ще стига до 7-8 градуса температурите. Като казвам динамично време, имам предвид, че особено след неделя, понеделник, вторник, 29-ти, сряда ли се пада, мисля, че е сряда 29-ти, да, ни чакат и валежи. Сега е, тук е... Това е първи работен ден, извинявам. Да, 29-ти. Обръщам внимание, защото и в... Първи е предпоследен работен ден. И в неделя, и в понеделник на места в западните и северозападните части на страната може да има преваляване от дъжд заради центрове на ниско налягане над Западните Балкани, но по-скоро разваляне на времето по-сериозно преди Нова година ни очаква на 29-ти, около 29-ти декември. До тогава няма да има съществени валежи, ще е динамично и по-топло, но без съществени валежи, но на 29-ти декември през страната и южно от страната ще премине средиземноморски циклон. Това показват в момента синоптичните модели и с внимание нашите слушатели, първи работен ден след почивните дни. Да. Сега някои от моделите показват валежи от сняг, други показват валежи от дъжд.
След това ще спрем и на новогодишната нощ. Но на 29-ти ще има валежи. В планините те ще бъдат от сняг и ще повишат отново снежната покривка в планинските части на страната, която, между другото, в следващите няколко дни ще претърпи леко стопяване, нека така да се изразим, защото и във височина се пренасят по-топли въздушни маси, дори над 1500-1800 метра температурите ще бъдат положителни дори на тази височина. И в момента на 1400 метра температурите са около 1 градус над нулата, т.е. вече навлиза по-топлите. Да, и в момента. Защото... По-високо е, по-студено, над 2000 метра, вече температурите са отрицателни. Но в следващите дни също спрено се на по-топли въздушни маси и във високите части на планините температурите ще са малко над нулата, така че там ще има леко топене. Но на 29-ти отново, да се съсредоточим върху този период, ще имаме преминаване на средиземноморски циклон, добре оформен в момента по синоптичните модели, така че ще имаме валежи. И сега въпросът е какво ще се случи. Дали ще вали дъжд, дали ще вали сняг. Някои от моделите казват, че ще вали дъжд. Кога? От сряда нататък? Да, в сряда, вторник срещу сряда, в сряда, в деня в сряда, сряда срещу четвъртък, срещу 30. Ще видим на заседанието на синоптичната комисия в вторник на 28-ми. Вече ще знаем съвсем точно какво ще се случи, но около 29-ти ще имаме разваляне на времето и е възможно да видим и валежи от сняг в Северна България, пред Балкана и по високите западни полета. Може би валежите ще започнат от дъжд, а след това ще преминат от сняг, в сняг, а може да вали и дъжд. Тук имаме въпросително, защото не е много ясно точно колко къде ще бъде температурата 0 градуса, на каква надморска височина, за да вали сняг, но със внимание тогава ще имаме разваляне на време. Възможно е, ако вали сняг, да се образува и снежна покривка в Северна България, защото при средиземноморските циклони вали повече, има повече количества валежи, така че е възможно да се образува и снежна покривка. В планините, разбира се, ще се образува снежна покривка нова и тогава ще имаме разваляне на времето. Ако пътувате около 29-28, по-скоро 29-ти нощта срещу 30, трябва да бъдете внимателни, особено през старопланинските проходи, в по-високите части на планините ще има валежи от сняг и ще се усложни пътната обстановка. На 30 валежите ще спират, най-късно на северо-исток, където сигурно ще вали и сняг, и на 30 вече няма да имаме валежи. Температурите отново ще се повишат. Т.е. това захлаждане около 29-ти с преминаването на средиземноморския циклон няма да е трайно и около 30 и на 31-ви температурите ще бъдат по-високи. Сега да погледнем към новогодишната нощ. В новогодишната нощ температурите ще бъдат положителни на цялата страна. Т.е. ще посрещаме нова година с температури над нулата. Значи без снег. Но от северо-запад и сега тук с внимание, от северо-запад ще премине атмосферен фронт, вероятно в новогодишната нощ, точно кога ще започнат валежи, защото се очакват валежи от дъжд. Добре. И чак в нощта срещу 1 януари, на 1 януари те да преминат в сняг. От северо-запад ще премине атмосферен фронт през цялата страна, от северо-запад на юго-исток и ще имаме валежи от дъжд, планините от сняг, които ще преминават и в равнинните части в сняг, особено на север от Стара планина, но тъй като до тогава има една седмица, не е много ясно как ще се развият събитията. За сега изглежда, че ще вали в новогодишната нощ, изглежда, че ще вали дъжд в равнинните части, но във вторник ще имаме по-голяма яснота дали това ще се случи по този начин, дали точно в новогодишната нощ ще има валежи или те ще се изместят по-рано или по-късно във време. 2000-та година посрещахме, си спомням си, един мокър сняг. Така много мокър сняг валеше. 2000-та година даже имаше тежък сняг, даже имаше много сняг в София, тежък. Над 25 см, ако трябва да се върнем толкова назад. Но ние нека да гледаме сега напред и отново да видим след 1 януари, т.е. как ще започне януари. Въпросът е годината, както започне януари, така ще завърши. Синоптично отношение, как се започва? С мораториум на ток, на цените на ток. Той мораториума вече го има. Как започва синоптично отношение? Тега, година, да кажем отново, че в нощта на 31-и срещу 1-и е възможно да имаме валежи. Ясно. Възможно ли това? Добре, втори стоп. Значи 31-и срещу 1-и, сякаш света стане друг. Защото по-хубав и по-млад. По-чист, защото дъжда измива всички мръсоти. По-чист е хубаво, да. Добре, започне новата година за валежи. Какво е разваляне на времето? Ти кажеш, очакват се валежи. Това ли е разваляне на времето? Нали дъжда измива всичко? Това, да. Значи това не е разваляне на времето.
А как да го наречем? Дъждовно време. Знам. Добре. След това, след от 1 януари нататък, температурите в момента показват синоптичните модели, че ще се понижат и ще достигнат климатичната си норма, то ще бъде студено и ще има превалявания в следващите дни след 1 януари, от 1 до 5, 6 и 7 януари, главно от сняг около 5 и 6, т.е. ще бъде студено време. Не се очакват съществени валежи, т.е. не се очакват средиземноморски циклони в този период, защото ние говорим за тях тогава, когато, нали, по тях вали много и сняг и дъжд, т.е. ще бъде динамично времето, но вече по-студено в началото на януари. Така че, как да кажа, влизаме си в тази статистическа норма. Преди нова година затопляне, след нова година захлаждане, даже застудяване и да започне месец януари с нормално време за зимата. Ще видим колко ще вали в първите 7-8 дни на януари. Има такава възможност да видим и валежи от сняг. Това е добре за януари до 10-ти само празници. Да. И къде трябва да е по-студено и време. Да. Иванов ден. Целият януари е Иванов ден, Стефанов ден, Василев ден. Стефанов ден е сега. Да. Стефанов ден на 27. Да. Добре, на 27 ще е топ. Иванов, Йорданов, Антонов. Значи Василев ден започваме първо и продължаваме. Сръцата, руската, украинската нова година. Да, всички. Йорданов ден. Да. А, така. Тогава, и Бабин ден. Тогава... Бабин ден е по-късно през не знам на как... 21 януари. Януари точно така. А тази дата е 21 Бабин януари. Значи на Бабин ден, например... Какво ще бъде на 21 януари е много важно. Защо? Еми тогава Дарик Радио става на 28. Има Дарик Радио си е в студиото. Да. Какво като... И да, 28? Да. 21. На колко години? А, на 28. Е, не знам, от 93-та до 2022-та, колко са? А, да, са? Значи 29. Не съм ги смятал. Е, 29. Ние с колегата Дюзев не може да смятаме. 29 години Дарик Радио, това е страхотно. В разцвета на силите си, 29 годишен. Ето, виждаш, министри стават на 30 и няколко години хората. Е, те, депутати станаха на времето че... на 22. Е, ти видя даже сега. Станаха шефове на бордове. Президент на Чили, също млад човек, господин Борич. А той да не е ляв. Да. Ей, това не е много добре. Статуировки. Е, Курц на колко години беше? Ако е много ляв, не е много добре, защото там има много залежи на редки елементи и зелената сделка ще се провали. Това е родом от Патагония. Ако вземе да национализира мините. А, стига сега. Едва ли? Случва се. Обаче, вижте, най-голямата икономика в Европа на Германия, да, никога техния канцлер не е бил толкова млад. За Курц ли говориш? Не, Курц. Курц се отстъпи. Да, отстъпи. Да, отстъпи. Курц беше на Курц. Говорим за германския канцлер. За германския. Е, колко е млад? Не, казвам ти, никой не са слагали млад човек. Винаги олегнал. И Ангела беше олегнал. Да, ама и двамата, и, тоест, добре, и Ангела, и сега добре, Шон. Добре, че, аз бих коментирал така. Добре, че свърши ерата Меркел. Съвсем марксисти по... Първо, това е радостна новина за Германия, младост. Второ и за цяла Европа. Но какво не ти харесва Кобишлев? Вчера Путин направи 17-та си пресконференция, над 4 часа гледа говори. Това, защото... Части от нея да. Гледах, нали, не можах да издържа 4 часа, извинявайте. Нали? И не цялото. Също но... така. Как се държа? Путин отговаряше на всички въпроси. Беше, Владимир Владимирович. Както винаги, нали? Той общуваше с своя народ през телевизионните канали, директно. Пряко. Нали? Пряко. Интересна беше неговата позиция за Украина и по темата за природния газ в Европа, но ние почти нямаме време. Мисля, че нямаме време или имаме време. Е, то няма новини в 9, да. Да, можем да продължим малко по международните. И първо да кажем, че цената на нефта подскочи до 76 долара, даже малко над 76 долара, но продължава да е по-ниска от цените през ноември и обещанието за понижение на цените на вътрешния пазар не се сбъдна. Ето идва Коледа, бъдни вечер Коледа. От Петролната и газова асоциация обещаха в началото на декември за Коледа да има по-ниски цени, обаче, както виждаме, няма. На самата Коледа. Мислиш ли? Да. Не ми се вярва. Няма даже една стотинка на разсредене с вчера беше. Да, е 76,40 заради по-низките запаси от суров петрол в Съединените щати и заради това, че Омикрон изглежда не е чак толкова опасен. Нали? И само това изглежда. Са анализите, вчера, да. Анализите казват, нали, че тъй като той изглежда, че не е чак толкова опасен и по-малко хора влизат в болница, възстановяването на икономиката ще продължи, както си му е реда. И две хапчета вече има на пазара в да, щатите. И това означава, че икономическото съживяване и потреблението на енергия ще продължи, така че идеите, че петрола може да падне и под 70 долара и под 65, за сега няма. Изглеждат нали, малко проблематични. Но
все пак той е на по-ниски нива и би трябвало на вътрешния пазар да има. Това не влияе на вътрешния пазар, понижението на. И тази тема я затваряме, защото я говорим всеки път по един и същи начин и отново се пренесеме в Москва, където между другото беше много студено, но това не се отрази на настроението на Владимир Владимирович. И той беше много така активен. Така, какво каза той за Украйна? Питаха го дали ще хуе в Украйна. Сериозно, ма така ли го зададе? Да. И? Той не отговори категорично с не, няма да нахлуна в Украйна. Разви тезата, че понеже НАТО се разширява, началото на 90-те години му било обещано на Русия НАТО да не се разширява на изток, но имало 5 вълни на разширение и заради това Русия трябва да предприеме мерки за своята защита. Не мога да разбера защо той смята, че разширяването на НАТО на изток към едни суверенни държави, които влизат в Северно-Атлантическия пакт, пречи на Русия, но това е неговата теза. Той бил раздувач по това време. И да, и заради това той каза, че Русия ще предприеме всички необходими мерки за да защити себе си от разширяването на НАТО. Каза, разбира се, тази теза я знаем, че НАТО разполага нападателни оръжия, т.е. ракети по границите на пакта, а пък Русия не разполага нито в Канада, нито в Мексико такива ракети. Виждате ли, това е така дисбаланс. Питаха го за газа. Той разви теорията, че германците, понеже получават повече газ от Русия в момента, с около 7-8% повече, над 50 милиарда кубически метра е годишното потребление, т.е. доставките от Газпром за Федерална република Германия. Той разви тезата, че германците връщали газ към Полша и всъщност те получават газ на по-ниски цени от Русия, пък продават на поляците по спотовите цени. И той попита защо този допълнителен газ, който той оцени на около 6 милиарда кубически метра, не го пуснат на борсите в Западна Европа, за да понижат цената на природния газ. Той попита така. Ема отношенията между Газпром и Русия е заради Герхард Шрёдер. Но каза, че той го разбира това, тъй като това са печалби, пари, т.е. търговия и са решили така да направят. Добре. Приключваме. Хайде, четете после на Динюс, Дарик Радио БГ и на всички възможни подкастове на Дарик Радио по света. Средносрочната прогноза за времето се излъчва със съдействието на хотел Рила Боровец. Пленителни гледки, спа, кулинарни изкушения и забавления за деца. Всичко за вашата ски ваканция е тук. Хотел Рила Боровец. Сърцето на планината.